Schweiger bei Sinn. Was nicht ich besitze, soll ich euch schamloser schenken. Rettet! Rettet! Hilfe! Auflage, hinab mit mir! Nach Nibelheim fahren wir nieder. Gewinnen will ich das Gold. Thank you.
It's amazing. It's amazing. Yeah. In Kyiv, it's amazing. And Wagner's opera. So it's a surprise to me. So my wife and I come here especially only for your Wagner's opera festival. Thank you very much. We like it? We enjoy it. It's amazing. Yeah. What's your perfect name? My name, English Sunny. Name is Sunny. Соню Константинов е моето име, от София съм. Впечатленията ни са умопомрачителни. Такъв спектакъл, такъв декор, човек ще помисли, че маестрото е създал тия зали като декор, а не природата. Просто велико нещо. Велико, нямам думи. Аз, който не съм фен на Вагнер, го заобичах след тези 3 часа. Моите благодарности към целия екип и тези герои, които при такива трудни условия за гласа се раздават впечатляващо. Впечатляващо. Дано целият свят разбере за това, което се прави тук. Благодаря на маестрото и на целия екип, че съпреживяхме с тях това велико удоволствие. Благодаря. Здравейте, благодаря ви за тази възможност. Какво мога да кажа? Приказни сюжети в приказна обстановка, музиката на Вагнер в тази пещера просто звучи невероятно. Уникално преживяване за мен и невероятно раздаване на екипа, защото при тези условия гласовете се запазват по невероятен начин. Чуваме ги директно, без опосредстване на електронни съоръжения, което просто за мен е силно впечатляващо. Благодаря ви. Пламен Станковски. Красимир Вътов се казва. Посещавам често операта, едно от любимите ми места с моята съпруга. Но преживяването тук беше чудесно. Остава едно незабравимо за цял живот. Съчетанието между природата, музиката, хората, чудесните изпълнители, добрата или изключително добра, отлична организация, която имаше. Остана това незабравимо преживяване у нас. Благодаря ви, господин Герталов. Благодаря за преживяването. Това е моя мечта от 2-3 години, но тъй като района предлага много малко леглова база, тази година, отпреди още нова година, успях да стиковам нещата. Страшно съм впечатлена от добрата организация, от оригиналния подход към самото представяне на нещата и смятам, че се е получило изключително добре. Well, it's been a wonderful experience being in the cave, and we've never experienced opera in the cave, so it was magical. It was absolutely magnificent. It will remain with us throughout my life. It's an experience we'll never forget. And I would like to see more and more of this happening, not just in this country, but in all parts of the world. And I wish you would come and perform in other caves in the UK and other places in the world. So brilliant. Thank you very much. Fantastic. Really. Well, we are Indian, but we live in London. So we've lived there a long time. And the name? What is your name? Manju. And this is Vijay. Vijay, yes. Thank you. Thank you very much. Thank you. You're welcome. Bravo. Bravo. Thank you. You're welcome.